Уважаеми дами и господа, днес се проведе заседание на Консултативния съвет за национална сигурност на тема «Необходими законодателни мерки за противодействие на корупцията». Бяха изслушани доклади на ръководителите на ключови институции, ангажирани в борбата с корупцията. Започнаха задълбочени дебати, които не продължиха заради отсъствието и напускането на част от участниците, от членовете в съвета, заради международни ангажименти, въпреки предварително потвърденото участие. Това доведе до загуба на кворума. Прекратих заседанието и насрочих заседание на Консултативния съвет за национална сигурност на същата тема на 17 този месец, вторник, от 13 часа. За остротата на проблема с корупцията можем да съдим по многобройните скандали в медиите, по срива на чуждестранните инвестиции, по незавидното място на България в множество престижни международни класации по темата, по препоръките и оценките на нашите европейски партньори. Корупцията сред лицата, заемащи висши държавни длъжности, е заплаха за националната сигурност, защото тя руши устоите на правовата държава, срива доверието на гражданите в българските институции, възпрепятства развитието на икономиката и повишаването на благосъстоянието на българските граждани. Корупцията пряко или косвено бърка в джоба на всеки български гражданин и го поставя в унизително положение. Считам, че пробив в борбата с корупцията ще стане възможен едва тогава, когато антикорупцията стане приоритет за българските политици пред техните вътрешни и международни ангажименти. Благодаря ви.